Хайде да си направим салата. И вземахме си малко месце. Добре. Взимаме една чиния. Ето и нашата чиния за месцето. Сега тези неща да ги направим. Чакайте. И ги доралисвах. Аз така казвам. Измий ги. И взимаме си един нож. Чакайте. И ето нашия нож. И така, домата си поставя тук на чинията. От тук крайчето си го режеме. Режеме си го и си зарязваме ето така. Чакайте да ви покажа. Ето така. Ето така и после ето така. И след това, което ще го нарязваме, ще ви кажа финал, когато нарязвам краставиците. Чакайте. И ето финала, което си нарязахме. И чакай сега домата да ви покажа как ще го нарязвам. Сега краставичките. Вау! Взимаме си друга чиния, която купичка. Чакайте. Ето взимахме и сега да слагаме краставичките вътре. Сега ще видите как ще го направи домата. Ето това го взимаме крайчето. Чакайте да го нарязвам да ви покажа. И ето, те ги изхвърлих. И ето нашите неща. Сега да ги премазиме при краставките. И саламчето. Ще ви кажа как се реже. Ето така. Няма значение как се реже. Вие можете както си искате да си го нарежете. Аз се го режа така. По-добре ми е така, когато го режа. И ми харесва така, когато го режа. На всякакви форми се го режа. И ето. Чакайте да ви покажа. И си преди да си разместваме, това го правим така и си правим сол и олио. Чакайте. И ето, сложиш си бульон, олио, сол и поправка за кафтета. Сега ще си направим малко вода. И ето вижте, прави си така. И няма значение с колко пръста го си бъркаш. Даже